Здравейте всички от YouTube, аз съм Crazy Bulgarian Gamer и днес с вас ще играем на Minecraft, като за моя първи клип. Тук си имам два ворта, както виждате, но те са в творчески режим и няма да играя на тях естествено. Тук само секунда веб-камерата да оправя нещата. Окей, така вече спокойно. Ворда ще се казва Crazy Bulgarian Gamer Survival. Не. Режим на игра оцеляване, още настройки, бонус съндък, това да затварям, seed и seed ще е Mojang. Не, няма да има seed, за да не кажете, че ще пусна на познато място, тъй като знам seed-а. Така, нека се пущем. Моя първи епизод не знам как ще се получи и съм с тия буклукски слушалки. Какво пише тук, бе? И нашия Word се генерира. Тук сега да вземем спири да лагваш торчовете. Отвътре да вземе тези, това какво е? Аканция. Секунда. Музика и звуци. Леле, колко неща са добавили тук. Ти остани на 20. Окей, готово. Колко са променили играта. Да вземи чест за всеки случай. И така. Значи сега отиваме да събираме дърва. Както от началото на всяко оцеляване. Не знам дали ще се получи добре, но реших да снимам за YouTube. И така. Може по-напред да ви раздавам игри, що пък не. И така, сега още малко ще чупим и ще си търсим, трябва да търсим овца, за да вземем вълна, нали, за да се направим легло. Тя ще го бие с пръчката. 16 са точно един стак. Така беше, ако не са променили нещо пък. И мисля, че толкова ще им стигне. Така, 21 даже се получиха. Сега, да тръгваме на тук. Тук виждам... Не. За сега няма да си го убия, до трябва да се съберем. Добави се доста неща на 1.7.2, който беше по-новата версия. 3 минути само събираме дърва. Много времето в клипа е минало много бързо. Тъй, че тук виждам нещо. Окей. Вече сме оцелели. Окей. Там виждам една, там виждам друга. Там виждам трета. Умри, бе, ей! Я умри! Благодаря ти, че ти умря. Благодаря, че ти умря за мен. Аз за да спя. Амин. Не видях това. Не знам си къде. Не, това просто си го... Така. Моите истории от клипа за сега сам ще са Minecraft, тъй като не знам всичко как ще се случи и така. Мисля да си построя къщата, отколкото да си копая. Добавили са и лале, както лале, както разбрах. Така казват. Аз реших да добавя веб камера, така мисля, че с веб камерата хубавото е, че стика не изчезват, нали, нямат HP-та. Не HP, просто нищо. Сега
от 4 минути си търся място, където да си направя къща и тук ще направя къща. Ще си направя такъв свят, само че често се не мога да говоря изобщо. Тук ще е доста нормално, но ако тук зомбите не атакуват. Не. Пак отказваме. Кучета. Тоест вълк. Това е вълк, не е куче. Никога не се попъркайте. Леля, фака, къде не направя къщата си? Дори аз не знам. Хубавото е, че имам ябълки за ядене, но по-напред ще ги ям. Естествено. В този епизод мисля, че само ще направя една къщичка, която още не си прецених къде ще е. Или да копаем на тук, де. Какво ще стане, ако копаем тук? Аре, давай. Окей, сега. Първите стъпки в играта е да си направите крафтинг тейбъл и да си направите кирка и лопатка. Но аз не ви уча как да оцелете в първата нощ, така че предполагам, че доста българи играят тази игра и доста хора в България играят изобщо. Сега, така, аз по принцип винаги правя така. Так. That's it. Сега, тук е... Не, това е вълна. Ще се направи сега една печка. Ще се направи... Ще си пържа това, откъдето взех от кокошката. И така. Крипа се получи не знам колко минути. Така, сега. Тук... какво ще направих? Ще да направя печка. Окей. Нещо тая мишка не ми иска да върви много, но за сега е добре. Пещ. За сега да си е тук, де. Тъй. Така, копаем. Малко доста добре стана за сега. И така, не знам защо видеото се прекъсна. Така, малко ще копаем и ще приключим. Спокойно. Не знам какво да ви говоря сега. Играта Майнкрафт е създадена от нощ. Това ли искате да ви говоря? Не, даже не знам какво да ви говоря. Ако искате да направя епизоди на някаква друга игра, която примерно вие си харесвате и искате епизоди, може да пишете в коментарите. Примерно, не знам, някаква игра. Сега, малко тук горе и няколко купчета напред и ще приключим епизода. Няма да е много дълъг, спокойно. Играта Майнкрафт я играя от някъде 4 години. Да, наистина играя го, като е малко хлопе. Отначало, като си изтеглих тая игра, не знаех какво се прави в тая игра. Просто гледах някакви клипове из интернет. И ми стана интересно и си дръпнах играта. Първият път не знаех контролерите, не знаех какво да правя и беше доста интересно.
напреднах и сега съм по-добре в Майнкрафт. От доста време играя тая игра. Какво друго да говоря в този епизод? Изобщо не ми се говори. След малко ще приключим сам да направя, да взема тия неща вътре. Имаме си съндък, или т.е. чест. И тук. Тук ще е печката. Тук ще са двойни честове, нали? Даже да си направим и друга. И това беше за този епизод, само да се направи легло. И дано ви хареса. Тук ще е. Чао и не забравяйте да се абонирате за мен. Това беше. Чао.